самия аз като дете исках да стана летец, но бях много слаб в математиката. В математиката? А то се изисква висша математика там си. Аз висшата ми вървеше, но елементарната математика много трудно. Там повтарях, пък висшата добре, но понеже за летец се изисква първоначалната алгебра, първата математика, там трудно. А коренувахте ли? Корени имахме много. Коренувах основно на пролет. И вече като поженем, късна есен, минавахме на ирационални уравнения. Имате ли теорема, за да затворим тази тема? Да, любима теорема. Любима теорема. Любимата ми теорема е на Енгел Герим-Хайменхаудер. Това е един поляк, роден ако не се лъжа, ще да кажа в Гьоте институт, но отвън, пред вратата. И теоремата е C минус H по E е равно на U. Като U е? U е универсалното твърдение на Дронг. Дронг, да. Това е един друг израелски математик, който при него интересното е, че той така и не разбира, че е математик. А какво си мисли, че е? През цялото време предполага, че не е. Но майка му един ден му казва, и това става причина той да напусне майка си някъде на 62-3 годишна възраст. Не мога.